Това е моето село – Крушево. Намира се на 6 км от град Севлиево, в България, една държава, членка на Европейския съюз. В това филмче искам да ви покажа моето село и да ви разкажа за един от нашите най-големи проблеми – липсата на вода. В продължение на доста години и особено през летния сезон, нашите чешми са напълно пресъхнали. В землището на нашето село има 108 извора, някои от които каптирани. Вода има, но ние вода нямаме. Факт, който меко казано буди недоумение. Безотговорност, безразличие и какво ли не още, които по никакъв начин не могат да бъдат оправдани, когато става въпрос за жизнено важни и нужни неща, когато става въпрос за вода. Това е пътят към моя дом. Повечето пътища в селото са такива. Има и други пътища, но нашият е такъв, защото нямало пари за път. Някога, много отдавна, преди повече от 20 години, това беше хубав асфалтиран път. Но сега са само камъни, камъни и камъни, защото няма пари за пътища. Сега искам да ви покажа моята чешма, моята мивка и начинът, по който в повечето случаи аз измивам мръсните си съдове. Това е моята чешма. Чешмите са за това, за да тече вода от тях, но вода няма. За да измия моите съдове, аз взимам една кофа, слагам всички мръсни съдове в кофата и отивам до някой от многото извори в землището на селото. По пътя към извора минаваме край нашата църква. Църквата ни е хубава, но от доста време се стои така, недостроена и незавършена. Понякога се питам, дали защото църквата ни е незавършена, Бог не чува нито молитвите ни за вода, нито проклятията ни към тези, които ни причиняват това. Това е нашето кметство. В кметството си имаме кметица. В непосредствена близост до кметството се намира селската кръчма. Аз намирам някакъв особен символизъм в тяхната близост. Сега продължаваме по пътя за извора.
пристигнахме на извора. Тук ще ви покажа как аз измивам моите мръсни съдове. По същият начин можем и да изперем дрехите си тук и можем още много неща да направим, за които е нужно да има вода. След като приключа с измиването, ще ви покажа причината за това наше безумно безводие. Това е помпената станция в местността Дълбоки, която е захранвала с вода селото в продължение на десетки години.Станцията е построена през 70-те години, включително и с безвъзмездния труд на жителите на селото. До 2003 година от тази помпена станция е снабдявано селото с вода и проблем като безводие не е имало. През 2003 година е взето решение да се спре от експлоатация тази станция поради единствената причина, че имало аварии по трасето. Всички съоръжения в станцията са запазени и работещи. Това е основният каптаж. Виждаме спирателния кран, който трябва само да се отвори, за да потече водата към станцията. Дебитът на водата е около литър до литър и половина в секунда. Тази вода при всичките изградени и работещи съоръжения някой е оставил години наред да тече в дерето, а нас е обрекал на безводие. Надявам се, след всичко казано и видяно до тук, нещо да се промени. И защото всичко тече, всичко се променя.